Няма бе. Допълнително да се изстрадаме горе. Ти се умираш ли? Да. Чакай, после трябва да ги стегнем от такова. Чакай. Аде, хала. Добре дошъл в открития космос нагоре. Порта. Добре. Като Спайдърмен е. Не, не, устига бе. А кой ще стажа? Абе, това не е чуте. Не, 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 Ты сейчас бежи. Томас! Яко! Виж, той като дойде напред и направо изкачат очите, бе. Не съм, че ще има след това последствията. Не, знаеш как се рада после, справи? Знаеш какво става? Вълът! Вълът! Няма се скъсат въжетата, бъди сигурен. Свършихте? Ага. Ще я толкова. Ай, ви малко да... Не спеша да слизаш. А? Добре. Измори ли се, бе? Това ли беше, бе? После пак. Ай, последно, последно. Ай, последно. Гледайте. Форца! Гледай, бе. Това е най-го шубе, това е най-го шубе. Много искаш. Thank you.
Как беше? Екстра. Екстра? Чакай, да почнем.